Тази кола е причината за застрахователна криза в Америка през 1969 и 72 458 души, които са казали взимам я. Това е Mustang Mach-1. Той се появява през 1969 година, произвежда се до 1970 година в първата си генерация. Форд го създава като по-агресивна, по-достъпна алтернатива на Shelby моделите. И удря пазара директно в сърцето. Под капака стои 351 кубик инч V8. Това са 5,8 литра работен обем. Версията с 290 конски сили, около 285 до 290 конски сили, дава сериозен въртящ момент и класически V8 звук, който няма нужда от турбина, за да впечатлява. От 0 до 100 за около 6 до 7 секунди, а в края на 60-те това е било брутално бързо. Mach-1 идва с спортно окачване, Hood Scoop, Blackout капак, различен интериор, по-агресивна визия. Това не е просто Mustang. Това е Street Fighter от 60-те, днес добре запазен Mach-1 от 70-те, струва сериозни пари. Но въпросът е друг. Ако имаш такъв V8 в гаража, ще го пазиш като инвестиция. Или ще го палиш всяка неделя само заради звука. Кажи ми в коментарите.